Българите, работещи в чужбина, имат срок от НАП до края на годината да изчистят здравните си вноски. В рамките на 3 седмици тези, които са напуснали страната преди 31 декември 2011, могат да се освободят от плащането на здравноосигурителните вноски у нас и за стари периоди. За целта те трябва да подадат декларация и заявление за напускане на страната до 31 декември 2012 година. Най-лесният и бърз начин това да стане е по пощата. От НАП обаче предупреждава, че за да се отразят промените в българската здравна система, трябва да се подадат и двата документа – и декларацията, и заявлението. От досегащата си практика служителите на агенцията отчитат, че често срещан пропуск е не посочването в декларацията конкретна дата за напускане на страната, а само месец или дори само годината, когато това е станало. По този начин документите не могат да бъдат обработени, въпреки че са получени в съответният офис на НАП. За по-бързото отстраняване на несъответствията от приходната агенция съветват, когато декларацията и заявлението се изпращат по пощата, да се посочва електронен адрес за контакт, а при възможност и телефон.